Така или иначе, ние смятаме, че не обосновано тежко ефективното наказание. Ще обжалваме размера на наказанието. Последиците безспорно са много тежки, но това момиче не е някакъв голям престъпник. На всеки може да се случи. То съжалява безкрайно. Неправилна преценка, така ли? Така е, да. Мал шанс с много зловещи последици. Има право на прокуратурата да иска каквото прецени. Аз подкрепих и се зарадвах, че така обективно подходи прокуратурата към личността на моята подзащитна. Как си обяснявате да не се търси съвина това, което поискаха и част от адвокатите? Това е прерогатив на прокуратурата. Никой не може да задължи да повдигне обвинение. На фона на исканата от мене присъда се даде по-тежка, но не е и мисля, че присъдата е нормална. Понякога, как да ви кажа, един професионалист трябва да послуша и сърцето си. Аз на база на всички доказателства по делото поисках. Много хора ще си помислят, че това е ниска присъда, но де-факто законовите изисквания позволяваха това нещо и аз затова поисках по-ниска присъда. И сега ще ми се кара, че съм искал прекалено ниска присъда. Най-вероятно всички ще ме обсъждат. Но факт е, че тази млада жена няма нито едно отежняващо вината обстоятелство. Оказала е помощ. Била е безупречен вода. Страшно много съжалява. Бях свидетел на нейните психични състояния в ареста. Това наложи да поискам и медицинска помощ. И просто съм вътрешно убеден, че на наказанието, макар и условно, щеше да постигне целите. С две думи прецених, че тази жена не трябваше да понесе толкова тежко наказание. Естествено, съда се съобразява с неговото мнение, след като наложи ефективна присъда. Както каза един от адвокати на загиналите, да и какво като влезе тя в затвора, това ще ни върне ли нашите загинали? Няма да ни върне, ще ни направи ли болката по-малко? Всички хора трябва да вземат поука, трябва да бъдат по-добри, по-толерантни хора на пътя и по-добри един към друг. Втори обвиняем, защо няма? Няма как да има друг обвиняем при положението. Шофьора на автобуса, поискаха го и... Да, знам за какво говорите. Няма как да има друг обвиняем, след като експертизите доказват, че вината се дължат единствено на субективните действия на подсъдимата. А шофьора на автобуса не е направил нищо, което да е в нарушение на закон за движение по пътищата. Повечето адвокати искаха също условно наказание, а само двама адвокати, то които са, доколкото разбрах, адвокати на пострадали, които не са загинали, поискаха наказание в среден размер.